Че, ти руският джаз, аз гледам едни клипове, то страшна работа било. От плочи записи. Ти значи има в YouTube, пиши канал Балкантон. Да чуеш от плоча какво качество. Плочата е най-незаменимото. Което може да които чистоти мога да чуеш на плоча, не мога да ги чуеш. Абе какво брегаш? Той се сравнява с цифров апарат с такъв лента. Ти при самото сканиране на лентата такава качество получаваш, така динамика, че... Аз сканирам лента, обикновено е правена 40 милиона пиксела. Так, толкова сканира самия в Fujitsu в плен, това техниката, фотомашината. За 40 милиона пиксела на цифра трябва да си купиш Hasselblad, той струва 40 000 евро. Средноформатна техника, не е голям формат. Средноформатна. Леко. 40 000 евро. И сам войната е война, ето. Казах някои приказки, да. Запомни ли ги? Да. Едва съм си богата, ама зор да си сурмах. Да. А пък... брат и стра, зет, мъс и зина, зет и шура, колко човека си? Не мога броя, не знам. Адата ви. Тумба лабак, купей, купей, ява аджик. Какво значи? Ти на турски ли? Как? На тракийско. Тракийско. Аз съм от стар род. Ага. Тодорският, Малиново. Крапец, чувал ли си такова нещо? Чувал съм. Ще ти кажа някои приказки. Казвай. Какво значи това точно? А? Какво значи това точно? Ве? Къде го каза сега? Тумба лабак, копей, копей, я баджик. Ага. Какво значи? Не знам. Али не? Не знам. Тумба лабак. Ще ти помогна малко да видим дали... Нещо за музика да не. А? Нещо за музика. Музика. Тумба лумба, нещо не. Тумба на бак, двама се сборят, копей, копей, ябарик, направят малко дете, ябарик, има на лице нещо, колко проста работа. Еми, поговорка, скоро говорка, поговорка. Ти, още нещо ти казвам? Като искаш. Али, като се върнаш, еду... Отивам до тук, до едно място и като се върнеш. Аз ще ида до пазара да видя какво става. Аз се снимам, е така, си приказвам. Тук. Да гледа торта. Не като телевизиите, той е урязано, оно е урязано. А пак тук да ти кажа един случай. Ти за къде го снимаш това също? За моя си канал. Кой е твой канал? В YouTube Калин Кирилов Гон. Ага. Тук Иво снимам. Него е така, като си говорим. Да... това ще остане. А ти вече отроян ли си? Не. Тая казарма 40 години съм изкарал. Къде е тая казарма? Ета е, насреща. То не ли... той казарма ли е било? Хе, аз не знам. А, дето... да, да, да. А, има още някой работа, ще ти кажа, ама аз ще еду едно място, че... аз ще ходя аз до пазара малко. А? Ще ходя аз до пазара. Айде, да варим. А ти всъщност се изнявай. Какво ти върви това? Още не е, едно като